Здрасти от Барселона! Хайде, ще бъде нещо като рум тур. Апартаментчето артистично, някаква баня малка. Супер яката всекидневна. И най-готиното нещо е терасата. Аз съм изправила всичко и вече съм си направила каталунски катун един вид. Кварталчето е странно. Тук живеят основно някакви стари еврейски фамилии. Вечер е много готино. Хайде на разходка. Ще видите квартал супер странно. Се качваш вместо нагоре надолу. Въобще е шашева работата. Все едно живея в някакво мазе. Сега вървим много етажи нагоре, за да стигна партер. Въобще. Оля! Взимат се няколко асансьора, за да се слезе додолу. Доста е удобно. Ето го първия. Ми е готино. Браво на община Барселона. Пожелаваме и на община София да има такива хълмчета, асансьорчета и въобще да мислят така за хората. Само и само да не ходят, са им направили 6 асансьора, които работят постоянно. И още един асансьор. Ми готина, особено вечер, когато трябва да го минеш това цялото разстояние в обратна посока нагоре, доста ги оценявам. Чек и го. Тук сме на едно от готините центърчета вече. Барселона! Много магазини, много шопинг тук. Ще ви разкажа специално за шопинга, защото вече съм експерт. Тези готините бушчета и на такова ще се кача, но още не мога да се насладя на самите улици. Пасай де Гарсия ви е шопинг улицата, където се намират всички магазини. Има по 3-4 зари, 3-4 от всичко по много, по много. За Каталуния е супер секси място. Тук освен шопинг, гълби, има ужасно много туристи. Вече започва този период, в който улиците стават все по-претъпкани. Но има много готини начини за предвижване тук. Има и такива колела, мотори. Всичко почти можеш да си наемеш. Тротинетка, каквото си пожелаеш. И така някакси ставаш по-готин ти е трипа. Да, китайци и японци. Хиляди с децата си тук. От тук започва втората ключова улица, Ла Рамбла, която освен, че е претъпкана, друго не мога да ви кажа. Има много хубав пазар, ще ви заведа и на пазарчето на Ла Рамбла. Той то. Много чари има по улиците на Барселона, архитектурата, тия терасички. Вдъхновяващо е. Малко съжалявам, че не съм съвсем в центъра, но и нашето балконче там си е готино, секси балкончето.
Доста от услугите в Барселона са си ефтини, даже почти с нашия стандарт. Ето ви маникюр 16 евро, педикюр 23 евро. Норма? Почти като в София, даже на София има на много места и доста по-скъпо. Какво ще пиеме? Porque yo no voy a pagar esas. Beauties! Hola, Salomé. Lo valora, lo poquito que hagas, lo valora. Ние сме на там. Е там някъде е метрото. Това е Ла Рамбла, втората търговска улица по ключова. Тук е и пазарчето. Mira, de este lado. Abajo ahí. ¿No hay? Pues coge otra. Тук се случват постоянни изложби. Всичко много хубаво, обаче тук е прекалено туристическо и е препълнено с хора, така че отиваме в хипарския район, където нещата не са лъскави, луксозни, няма толкова туристи и е малко по-шарен. Колко интересно това метро. Паралел Ела е улица, квартал, който е по-хипарски, по-над нещата. Самите хора са и такива по-различни, леко напушени всички. Въобще тук ще е забавно. Улиците са празни, доста по-спокойно от центъра и целият туризъм, дето се случва долу. Супер подарък от живота, секси тераска за вино. Въобще не беше предвидено това, всички останали стаи нагоре са без тераси, а ние имаме перфектната. Ама кои са тия подготвени момичета? Ядки, винце, са чаша да намерете. Тирбушон. Трябва да си взела вино с... Те почти нямат на вино. Виното. Отивам да взема отдолу. Сега трябва да измислим какво дава Барселона. Като усещане и като емоция. Какво ще развие? Не всичко. Трябва ни едно качество, което да развие в нас. Да, като... Ние виж сега, адаптивност, креативност. Айде, креативност ми харесва. Креативност. Само да си оправя това. Как нещо да става. Сипвам Да. гроздов сок. И отиваме за Но креативност. ти може ли си представиш в хотел да имаш такава тераса? Приказна е. Няма как да стане. Айде за креативната енергия, която ще се развие в нас. Точно. И положително и креативно.
Включал просто, он поэтому... Не засняли, да? Нет. Она вернется, мы ее найдем. Ну красиво улетела. У нас есть красивый... оно на самом деле более, это самое, де автор, я думаю. То есть это слишком по-американски, чтобы он взлетал красиво. А тут есть красивые кадры такие, где он раздумывает, смотри. Тут есть кадры раздумья перед это самое. Батарейка кончилась до полета, но... Минуту, сейчас мы чуть перемотаем, там очень хорошие кадры раздумья. Кадр раздумья. Жоро, това са твоите кървавички. Тук ако искаш едно да си хапнеш нещо, той с някакви хлебчета. Айде, 1, 2, 3, ам! This should be gnocchi burro salvia, but instead of salvia, we put marijuana. Окей. Мадам Жасмин е супер култово място тук. Квартал е доста особен. 1000 пъти ни предупредиха да си пазим всичко, което имаме, чамти. Морала. Обядвай кино. Второй раз. Не выкинули пока. Там написано, это самое, написать человек. Отиваме да вземем децата на Лерата. Това е училището. Happy birthday, честит рожден ден, Елис, cumpleaños. Днем рождения тебя. Патата брава я правят почти във всички заведения. Слагат различни сосчета и то се явява като стартер, а това е патронс, което са малки чушчици. Отново стартер.
Non so che si vede. Vado nell'era.